А ние преминаваме директно на спортна вълна. Включваме колегата ни Веселин Коларов от сайта GoBG. Здравей, Веско! Здравейте! Света вече е на фаза зимни олимпийски игри. Какво се очаква да се случи днес, Веско? Да, олимпиадата започва днес от 14 часа българско време и откриването на зимните олимпийски игри. Разбира се, ще го следим с интерес. В GoBG ще пуснем и галерии, всичко най-интересно от игрите. Иначе, изследване на Business Insider показва, че игрите могат да струват повече от 38,5 милиарда щатски долара, което забележете 10 пъти повече от прогнозираните 3,9 милиарда долара. Ако това стане факт, Пекин 2022 ще се превърне във втората най-скъпа зимна олимпиада. Номер едно по този показател е Сочи 2014 с изумителните 51 милиарда долара. Следва Пьонгчанг с 12,9 милиарда долара. Ако трябва да сравняваме летни и зимни олимпийски игри, Сочи, разбира се, отново е номер едно, но второ място е Пекин 2008 с бюджет от 44 милиарда долара, т.е. настоящите игри могат да вземат трето място в тази класация. Откъде идва това повишение на разходите, Веско? На какво се дължи? Според доклада на Business Insider в Китай не са взели предвид допълнителни разходи като транспорта и допълнителна инфраструктура. Това включва изграждането на едното олимпийско селище, което струва над 3 милиарда долара. Националният център за бързо пазарене с кънки, наричан още ледената писта, струва около 186 милиона долара и не е включен в настоящия списък с разходи. Между другото, това е единственото ново съоръжение, построено специално за Пекин 2022. Освен това, Китай обнови няколко обекта от летните игри през 2008 година, но не е ясно колко е струвало това. Друг разход, който не е взет предвид, е 9,2 милиарда долара, изразходван за влака без машинист, който ще транспортира спортистите от едното от трите олимпийски селища Цзянцзю до Пекин, което е на около 160 км разстояние. Между другото, там ще пребивават основно скиори, сноубордисти и скиска качва, в това число, разбира се, и част от българските представители, сред които Алберт Попов, Радослав Янков и Владимир Зографски. В друго селището, в пекинския квартал Янцин, беше построена линия на метрото за 773,5 милиона долара специално за олимпиадата, че в самия квартал бяха инвестирани още допълнително 514 милиона долара. Също така в Китай твърдят, че включват разходи за мерките за безопасност от коронавируса, както и екологични и социални разходи. Организаторите заявиха, че ще пуснат официален отчет 6 месеца след края на игрите, всъщност колко струват. Те, разбира се, тази тема ще следим с интерес и ще видим дали наистина докладът на Business Insider ще се окаже верен. Игрите наистина могат да струват 10 пъти повече от предварителните очаквания. И защо тези игри ще бъдат уникални? Какво за първи път ще се случи на тях? За първи път игрите ще се проведат изцяло на изкуствен сняг, защото средните снеговалежи в района на китайската столица са само 11 мм, наистина много малко. За целта организаторите са изразходвали над 185 милиона литра вода. Тя е взета директно от язовирите в региона, който без това, между другото, страда от липса на питейна вода, един от сериозните проблеми в Китай. Предположенията са, че до 2050 година само 10 от 21 града, които са домакинствали на зимни олимпиади, ще имат необходимите условия за повторно организиране, т.е. да имат наистински сняг, да не се налага на правата на изкуствен сняг. Друг фактор, който прави игрите в Пекин уникални, е този, че това се превръща първи град в историята, който ще бъде домакин както на летни, така и на зимни олимпийски игри. За церемонията по откриването нещо ще ни разкажеш ли? Какво се очаква да се случи днес? Да, както казах, церемонията ще започне в 14 часа българско време. Очаква се, между другото, да бъде наистина много-много студено в китайската столица, заради което голяма част от спортистите няма да присъстват. Те просто не могат да поемат риска да се разболеят, особено в условия на пандемията. Очаква се около 3000 души да има на церемонията за откриването. Разбира се, там ще бъде българската делегация, предвожена от нашия знаменосец Радослав Янков. Колкото до самите спортисти, те редовно минават
тестове за коронавирус, ако не се лъжа, два пъти дневно. Ако някой се окаже положителен, отива в изолация, докато не му се вземе нов тест, който вече не бъде отрицателен. Това голям проблем създава за спортистите, защото знаем, те се готвят дълги години за участието си на Олимпийските игри. Това е една от най-големите, тази най-големите мечти за абсолютно всички атлети. Подобен проблем наистина ще ги лиши от мечтата и спазват се всички необходими мерки в Китай. Знаем, спортистите са в така наречените балони, които са отделени в трите селища. Там няма да бъдат допускани външни хора. Разбира се, те също така няма право да ги напускат. За жалост продължават и политическите теми около Олимпиадата. Те се превръщат в нещо традиционно. Спорта няма как да избяга вече от политиката. Владимир Путин също ще присъства, президента на Русия, в Пекин за откриването на 24-те зимни олимпийски игри. След положителните емоции, които ни донесоха преди години Екатерина Дафовска и Евгения Раданова, имаме ли шансове за медал? Трудно. За жалост, през последните години нямаме големи успехи в зимните спортове. По принцип, България няма кой знае колко големи успехи като цяло в зимните спортове. Шансовете за медал лично според мен са малки. Лично аз очаквам с голям интерес представянето на Алберт Попов, който вече няколко пъти влезе в топ 15 в ските. Трудно ще успее да се пребори той за медал. Радослав Янков, знаем, пликуваше контузия в гърба, също няма кой знае колко големи шансове да заради тази травма, понеже най-вероятно не е в оптимална форма. Както ти казах, в биатлона, там може би имаме леко по-големи шансове. Вече стана ясно името на имената в смесената ни щафета. Разбира се, може всеки желая да ги види в Goal.bg. Също така сме направили от специална секция в сайта за зимните олимпийски игри, където всеки интересуващ се може да влезе да чете новини единствено и само за Пекин 2022. Ще пускаме множество галерии, разбира се, видеа и всичко най-интересно ще го отразяваме възможно най-бързо. Веско, един от най-атрактивните спортове на всяка зимна олимпиада е хокеят на лед. Кой е фаворит на тези игри? Да, точно така. Фаворитите са традиционните сили и САЩ и Русия. Между другото, като казахме, Русия и хокей спомням си в Сочи 2014, както казахме, най-скъпите олимпийски игри, организирани някога. Тогава руснаците, руският национален отбор по хокей се беше прицелил, разбира се, в златото и цялата страна наблюдаваше с интерес този спорт, но сборния се изложи, игра много слабо и ако не се лъжи, отпадна още на четвъртфиналите, което е един доста ранен етап за подобна сила. Иначе ще наблюдаваме с интерес всички спортове, въобще като цяло големите фаворити за най-много златни медали отново са Русия, САЩ, разбира се, домакините от Китай, както и традиционните сили в зимните спортове от скандинавските страни, като Норвегия, Швеция и така нататък. Очудваме, че не слагаш при фаворитите в хокея на лед Канада. Канада също, разбира се, че са големите фаворити, няма спор. Канада, Русия, САЩ ще наблюдаваме с интерес. Знаем, това е един от най-интересните спортове, особено пък на зимни олимпиади, предвид, че най-голяма аудитория. Благодаря ти много за това включване. Колегата Веселин Коларов от сайта Goal.bg с специални новини за зимната олимпиада в Пекин, която се открива по-късно днес.